Meine Damen und Herren, meine liebe Gäste, днес, 22 февруари, атакуваме коджата в зимни условия. Да им докъде ще докараме. Зима не зима, трябва да се тренира, защото състезанието наближава. Че хубаво. Някои романтици ще кажат зимна приказка. Зимна, не зимна. Ще видим нагоре какво е. Дано да има много сняг. Оборудвали сме се. Ще видим какво ще стане. Снегът в гората е някъде от порядъка на 34 см. Добре, че са минали нашите приятели от родни Балкани, че има партина. Дано са стигнали догоре. Иначе времето прекрасно. Минус 5 градуса, няма вятър, слънце. Страхотно време за покоряване на Коджака Я. 597 метра надморска височина. На места снегът е до коляно. Не очаквах такова нещо баш. Май няма да хоря догоре, като гледам. Голямо сняг, голямо нещо. Между другото, за тия 10 години, както идвам тук, такъв сняг май не е имало. Или поне аз не съм идвал. Много хубаво иначе. Много хубаво, ама много трудно. Това беше най-тежкото ми изкачване на коджата. Няма такива снегове, такова нещо. Естествено изтървах влака, но пак много красиво.